още преди да се кандидатирам за кмет на София от Съюз БГ. В Съюз БГ за три партии, може би знаете, новото време Георгиев Земеделски народен съюз. В миналото Народно събрание бях член на комисията по гражданско общество с председател Милко Шлуков, където работихме по въпросите на гражданското общество. Това го казвам в смисъл, че тук има представители на различни неправителствени организации. Много от законопроектите, които сме приели, аз съм също съвносител на тях. Това, че така приех подкрепата и се кандидатирах за кмет. Мотивите, аз съм ги казвала и много пъти, независимо от, може би, предопределения край на предизборната кампания, според социологическите проучвания на властта в обществото, нашата идея е Съюз БГ да има все пак едно по-сериозно присъствие в бъдещия общински съвет, дано резултатите са такива, че да имаме наша група на общински съветници, като изключително много държим за това не само защото като хора ще бъдем повече, но за да можем да прекараме нашите решения, т.е. да можем да реализираме нашата политика, която аз твърдя, че е малко по-различна от това, което предлагат другите кандидати за кмет. Аз се запознах с програмите на останалите. Не случайно това, което ние предлагаме, сме го отделили в един раздел какво различно предлагаме за София. Всички строят нови булеварди, всички строят нови улици, всички предлагат строеж до 2 години на завод за боклуци. Горе-долу програмите са уеднаквени, затова ние сме направили няколко акцента върху това, кое е различното, което предлага Съюз БГ. На първо място това е принципа на управление. Ние не сме съгласни с начина, по който се формират и се вземат общинските решения. За нас до този момент няма достатъчно прозрачност за столичани, за гражданите на София, как точно се извършват, се гласуват решенията в Общинския съвет. Ние предлагаме вместо това да става на едно заседание, важните за София решения да стават на 2 четения, както в Народното събрание, като между първо и второ четене да могат да реагират гражданските организации, които съответно са засегнати или по някакъв начин имат интерес към дадено решение на Общинския съвет. Ние предлагаме всички сесии на Общинския съвет, респективно и заседанията на комисията, да се излъчват по едно общинско радио, така както тече парламентарния контрол всеки петък, за да могат гражданите да чуват кой как се изказва, кой каква позиция взима по даден въпрос, защото изключително наредни неща се случиха не само в последните няколко години, въобще връщайки се във времето на управлението на София. Много красиво. Да ви следват в нелеката ви битка. Надявам се да се видим. Аз пак се извинявам, че така през вас. Благодаря много. Благодаря много. Страхотно е пакета. Страшно. Поканени от еврейската организация Шалом да се запознаят с програмата на Съюз БГ. Бяха ми зададени много въпроси. Надявам се, че им отговорих така достатъчно изчерпателно. Сега отиваме на следващата среща. Ми хареса срещата. Много приятни хора. И аз съм сигурна, че ще работим заедно след изборите. Те предложиха така много интересни идеи. Нашия разговор не беше само за предстоящите избори, но въобще как можем да работим с еврейската общност. И се надявам да получаваме повече такива покани, защото са много полезни, запознавате с конкретни проблеми, които няма друг начин да научи за тях от други места. И не харесваш Антония Първанова. Това става ли ясно? Става.